Дани, много добре изглежда това. Ей, страхотно. Виж, сега снимаме най-хубавата сервитьорка тук. Искам аз нея да се снимам. Не се кри, не се кри. Снимам ви, ама това не е за снимка. Ние сме не за снимка, ние сме на улица. Ето тук бъдещата принцеса на Гърция. Да знаете, най-хубавата сервитьорка, като дойде да се обръща към нея. Да служи по всяко време. Какво е това? Ли е биричка? Искаш един? Семки? Нещо друго? Да те пренеса до бунгалото? Да не си има концентрирани разговора, да знаеш? Айде да пиеме Карибиен. Кариба. Чакай към морето. Не съм се снимал към морето. Ето. Гмурни. Направи двойно салто. Ще го увеличиш. Да. Ето са. Да, Вучи, знам. Ето са. Готвям се. Взимам очилата невидимки. 5 тона риба съм хванал с това. Покажи двойно салто. Освен да ги спаса тия от удари. Давай. Ела насам да не. Ама аз приближавам. Нищо, Таше. Таше, виж кой, ако искаш, виж кой. Абе, зарежи почте видим. Видят човека с